му се случи с теб в залата? Извинай. Това знаеш колко килограм? 12. А това леко ли? Не, као като мен. Run. Beast mode. Боксерите в залата. Бонда рота в залата. 93. Аре, брат, още малко! Аре, брат, още малко! Legs day. I can't. Арогантните капове в залата. Добър ден! Какво ще желаете? Благодаря за гледането. Харесайте. Коментирайте. И споделете. Споделете.